Peugeot 307. Виждаме такива перфектни неща. Това се казва управление на перка. Какво това значи? Това контролира перка как върти и на какви степени върти. Има по-бърза степен, има по-бавна степен. Бавна и бърза степен, който се казва така. И това всичко регулира това нещо. Когато това нещо сгаря, ми гори. Това е нормално за тях. Не работи в първа степен, той работи само на максимално, което не е хубаво. Затова да го сменим сега това и ще видите крайен резултат. Първи степени, виждаме температура 6,8 градуса, който дава климатик, който наистина много перфектно, много яко. Това всичко нещо готово, когато работи. Трябва налягане, не вдигане, падне, не падне, много точно, всичко работи. Налягане всичко работи на нас. И това, ако искате да направите климатик във вашата кола, можете да го заповядате, има климатична машина и ние с нея всичко правим да го имате в комфорт във вашата кола. От това, звънкате, пишете коментар, слагате лайк, последвате ние и всичко добре.